Днес аз и Шало Фолк сме в Kaufland, където ще трябва да разгадаем мистерията на магазина. Ще имаме 6 загадки, които ще трябва да решим и накрая да сготвим пъзела. А докъде ще ни отведе той? Ще разберем след маличко. Ами, да започваме. Айде! Разбира се, вие не забравяйте да харесате и да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Кафокс, нека видим коя е нашата първа загадка. Значи, какви са загадките? Искам да нямам представа, нещо. Нямам просто обикалям ли? Какво правя сега? Така, имаме гатанки, които ще трябва да решим. Добре. Всяка гатанка ни дава едно листче, на което има написано нещо. И накрая ще трябва да го сглобим и да го напишем някъде и да видим какво е то. Така. Да бяхме пръща за гъби. Добре. Първата гатанка е: винаги съм до теб нужда тежка. Никога не се хваля с важната си служба. Ролка след ролка изчезвам без следа. Познай ме, ако можеш, какво съм аз това. Бо, викаш, чакай! Нужда тежка. Никога не се хваля с важната служба. Ролка след ролка. Кой има ролки, бе? Изчезвам без... Туалетна хартия? Да. Ами, айде, какво стана за туалетна хартия? Добре, окей. Не, аз нямам думи. Какво трябва да търсим изобщо? Каква ни е целта? Ами, ще разберем. Добре, не знам. Окей. Нека го сгуби и ще видим какво ще излезе. Добре. Добре. Туалетната хартия... Можем да вземем някой компот. Би трябвало да е някъде натам. Да, супер. Тук ще обикаляме в лабиринт. Аз не съм я обаче и да ти кажа... И аз така, всичко ми излезе вкусно. Един доматен сос, примерно. Един спагети да се направим, мислиш. Ужас, не обичам доматен сос, спагети? По принцип. Спагети, да. С тях го ямам, а иначе... Добре, какво търсим? Туалетна хартия. Да използваме помощ от служител. Помощ от приятел не може ли? Абе, не бяха... А, ето тук някъде трябва да са. А, да. Е, там. Добре... Къде крем за лице? Не, крем за лице. Не мисля, че ни трябва. Ето ги, ето ги. Къде бе? Добре. Кухненски ролки. Сега мисля, че не е кухненска ролка. Не. Добре. Така. Гледай, ако има туалетна хартия на Kaufland, това ще ни е най-голямата подсказка. Добре. Значи... Чакай, тази ми се струва леко... Те са Kaufland. Кривнала. Чакай, тези са на Kaufland. Тези ли са? Тези са на Kaufland. Еми... Чакай, може ли зад това? Не, добре. Къде може да е? А, ето бе! Добре! Добре. Кво е това? Мале... Кво пише? Пише 1 и... 848. Да, 848. Добре. Кво означава това? Ще разберем. Така. Прибирам го обратно. Следващото е... Вън зелени шипове пазят ме старателно. Вътре съм златист, сладък, ароматен... Непременно. Екзотичен плод съм. Не какъв да е на вкус. Познай ме, ако можеш, кой съм аз. Екзотичен плод шипове. Дай да отидем просто при плодовете и ще огледаме какво добре. Екзотично има там. Може би диня? С шипове. Откъде? Драконов плод. Ами... Той е като кактус, нали? Той е реално от кактус. Сега ще видим, не знам какво има. То беше точно пред нас, ама може да вземем едни обувки, знаеш какво? На мен ми трябва нови. Кой номер носиш? 41. Добре. 42 също. Ей, те са... Добре, чай. Да се фокусираме в плана. Да. Не гей да обувки. Те бяха точно при нас в началото, ама това е втората загадка. Добре. Вече имаме 1 от 6. Ох, оле, ма се не гледай на съм, не гледах. Моля се, продължи направя. И тортички. Не бе. Така. Така. Добре, тук са зеленчуците. Плодове. И сме сигурни, че не е диня. Сигурни сме, Фокс, да, сигурни сме. Абе, ананас бе, човек. Къде го видя? Е тук. Къде виждаш шипове на ананас? Ето го. Човек, ето ги шиповете. Тия са много яки, някакви мънички, така. Добре, окей. Три. Су! Интересно. Ето е втората бележка. Така. Аз къде пъкнах първата? Е, браво. Ох, може ли ти да ги държиш, че наистина ще ги загубя? Така. Аз забрам по-бързо от тебе, не знам какво ми говориш. Две очи. Следващото. Бяло или жълто? Твърдо или меко? Често на трапезата присъствам аз нелеко. Млякото е
моят родител, скъп, познай ме, ако можеш, кой съм аз. Васе, какво трябва да тързиме тук? Бяло или жълто? Бяло или жълто, твърдо или меко? От млякото, това ще е ли кашкаво или сирене? Твърда майонеза, къде си ял? Откъде я знам, като изсъхне, каква е? Оле, Боже, добре ми... Сирене или кашкавал? Добре. Въпреки, че бял кашкавал май няма, така че по-скоро сирене ще бъде. Чай, що да няма бял кашкавал? Ми... Не съм виждал май бял кашкавал в живота си. Еми, изцяло бял, не мисля. И не можем да вземем торта. Може ли после една торта? Може. Добре. Ма ти ще ме черпиш. Да, гледай. Така. Караме да обикарам тук с негови загадки, после аз ще трябва да му купувам торта, добре. Трябва да намерим хладилниците. Ей, тук има някаква витрина. Къде? А, добре. Там също има хладилници. А. Не. Това е кашкавал. Това е кашкавал. Е, да. Тук обаче... Сигурни сме, че няма нищо? Има и сирене. Това ли е единствената витрина? Има много малко. Дай да разгледаме. Чай, тук има още. Да. Добре, виж. Мале. Май ти трябва да почнеш тук, аз там. Еми, оглеждай, то трябва да е сложено някъде на видно място, предполагам. Може би тук. Щом е по витрините. Кисело мляко? Не, няма как. О, тук има повече сирена. Фокс? Да, да, чай. Тук има повече сирена. Има много сирена, човек. Е, браво, късмет. Пак ти казвам, давай, жокер ни е, ако има Kaufland на него. Виждам едно с Kaufland стикер. Ти виждаш ли? Не. Сляп ли си, подмина го. Е, не виждам натам. Къде виждаш Kaufland? Ето, на Брей. А, да, добре, окей. Вземи един Брей. Ще взема кода. Да, ако го намериш. Добре, аз ще потърся все пак насам. Васе! Не знам... Не мислиш, че сме на грешното място, вече нещо. А, тук пак има Брей, чакай! Какво? Тук има Брей отново. Това е кашкавал, бе, човек. Е, пак! Може да е тука. Чакай малко, преди беше под туалетната хартия. Какво търсиш, бе, човек? Абе, виж, тука да пак има Kaufland. Да погледам по кашончетата. Има и моцарела. Намерих го. Под кашончето беше. Сетих се от туалетната хартия, така. Добре, окей. Okay. Имаме БДЖ. БДЖ. Така, е, бро. Заповядай. Имаме три, колко трябва да намерим? 6. 3 от 6. Златист и топъл, от фурната излизам. Вече се сещам какво е. Всеки ден на трапезата с радост се приземявам. От зърно направен, живот и дава маска. Давай, тръгвай. Хляб. Добре. Ама, колко хляб има. Сега реално... ще трябва да преровим всички щандове. Виж, може да пробваме от всичко, за да разбраме дали става. Няма да пробваш, само оглеждаш. Защо? Така, не ти позволявам да ядеш. Не си дошъл тук сега да ядеш. Дошъл си да решаваме загадки. Мъчени. Този се отби тук и жадува. Няма, само ще го гледаш. Към хляба. Така. Добре. Тук виждам. Реване. И тулумби. А, Kaufland. Ти ще станеш тулумбичка с тия тулумбички. Kaufland хлебчета. Бурир ли търсиш или хляб? Сега, какво искаш да правиш? Така... Дюнер искам да си направя. Не. Хляб търси. Е, там има хляб. Навсякъде има хляб. Търси лого. Дали бе? Чакай. Подсказка. Какво видя? Намери ли го? Какво? Намери ли го? Сасъп. Мисля, че го намерихме. Беше точно тук. Но да, до цената, да. Просто искам да видя кросан сет. Твърдо, просто изобщо не забелязах. Добре? Да, окей, добре. Така... Аз мога да взема един кросан. Фокс, изпускаш?
Ако не го бях видял... Значи, аз ти казах да не ми се доверяваш, ти продължаваш да ми даваш някакви бележки. В земята се крия. Кафяв и закръглен. Пържен или варен. За всичко съм готов. Картоф. Монстра? А, картоф. Буквално, това е супер изи. Добре, картофи, къде има? Зеленчетата. Айде. Поне сме наблизо. Добре. Оле. Оле, той тук има някакви плодове. А, има дракон в плод. Аз казах, че му е дракон в плод. Има и други ананаси. Добре, че не трябваше да търсим тези. Понеже са на промоция и са отделени. Така. Картофи. Къде виждаш картоф? Не знам. Ето тук. Ето го, то стърчи. Дали? А, добре. Бит ли? Това ще бъде някакъв линк. Това е линк. Че, така. Може би трябва да се нареди от 5 надолу. От 5 към 1. Не вярвам да е толкова просто. Дали? Чакай, нали трябва да го сготвим? Закриваш ме, разкарай се от тук, ако обичаш. Така. Остана ни последна загадка. Добре. Която е? Без ръце и без четка, мръсни съдове чистия. Какво означава това? Машината се скрива тихо, изблясък всичко оправя видимо. Гъба за чисти начини. Гъба, препарат, веро, веро, нещо такова. Добре, окей. Okay. Айде нататък. Това би трябвало да е... И няма да минам за баничка преди това? Не. Стига си мислил за ядане. Аз съм гладен. Искаш един... Патладжан. Да, искам. Няма да го забереш цели обаче. Сигурен ли си? Добре, не искам да знам. Това не го гледаме вдясно. Значи до сега бяха подредени горе-долу в един сектор, сега обаче... Не! Фос, какво пивах? Моля ти се! Не, няма да ядиш. Виж го! Гледай го само. Остави милия бургер. Някой друг се нуждае повече от тебе. Не забрави на диета си. Супер. Хайде да направя. Така. Някъде насам бяхме. Ето тук. Какво търсим? Ми... Бургери? Нещо... А, да, веро, да. А, чай. Това тук? Това е веро? Не. Огледай. А, също може и тук да е. Ма трябва да бъде на Kaufland, нали така? Ами това е подсказка, ако има. Добре. Не, това са... Това не мисля, че ни върши работа тук. Що бе, това са такива за съдомялния. И те чистят, че ни... Общо взето всичко от тука. Добре, знаеш какво? Да, да разгледаме. Ако дай има нещо да на Kaufland, да. Това ще е добре. Ето тук има. Това е за мивки добре. Обаче. Да, то не чисти чини. Това е на Kaufland. Но това не знам какво е. Кърпи. Не, това няма да е за чини май. А, тези? Не. Добре, дай да гледаме. Ето тук има, всъщност. Не. Има още. Остана, бе. Какво? Пак не ми казваш, къде? Къде беше? Беше под тази кутия. На капсулите. RHHA. Знаех си, че... Номер 6. За съдомялния. Така, имаме всичките номера. Трябва да ги комбинираме ли? Трябва да открием как да ги комбинираме. Като... Как? Кодът ще можем да сгубим към кръгла съм и дълбока. На котлона често стоя. С капак ме покриват, за да варя, за да къкря. Добре. Супи яхни в мен се приготвят най-добре. Познай ме, ако можеш. Окей, добре. Последното поясни. Тенджера. Какво да. Капак има. Или... или тиган с капак. Да, някакъв тенджер или тиган. Добре. Ние май ги подминахме, като идвахме насам. Видях някакви такива работи. А, да. Ето там. Лао. Ей, полезен си, не мога да повярвам. А, чай. По принцип, лесно се разсейваш. Видно е. Не забелязвам. Мисля, че го пропусна. Да, тук има антифриз или някакви такива течности за чистачки. Ако си жаден, не пречи. За теб. Аз пия всичко, няма проблеми.
А, ето тук има някакви такива работи. Ето там стиганите. Къде? А, има купи. А, има и тенджери, ето ги. Така. Добре. Добре, чай. Сега, какво може да има тук? Дръж. Аз какво съм ти прислужил днес, или роб? Какво, да. Какво съм ти? Помагаш ми. Калфанд. А, да, на същото на тези няма калфанд. Тук няма... Тук този тиган е на калфанд. Тук отдолу ще изпадне, не. Давай. Добре. Аз имам по-добра идея. Дали? Супер! Добре, вече беше и роба си. Аз ще си тръгна. Ще си търсиш нов. Тук няма нищо. Добре. Добре. Само от тази страна ли има такива работи? Нека потърсим. Тук пак има. Ма не изглежда, че има нещо. Тук пак има обувки. А? Тук не. Тук има някакви неща. Тук няма. Да. Ай, тук има също. Добре, окей. Така. Търси калфан. Търсим. Ето тук, на това има. Ето тук мъничко се вижда. Добре. Така. Мале, тези са доста големи. Да, нещо ми подсказва, че няма нещо. Те ще могат да те сготвят тук. Това какво е? Мале, това едва го вадя. Какво видя там, бе? Оле, той го намери, беше под последното. Буквално стърчеше. Добре. 5, 2, 6, 3, 14. Какво означава това? Не знам, дай да ги подредим. Мисля, че трябва да ги подредим по този ред. Вау! Каква изненада, Фокс. Просто предполагам какъв ти е проблема. Дай да застанем на по-удобно място. Ето, при тук... баничките? А, тук е. Не, добре. На тези възглавнички. Значи... 5, 2. Ето, 5. 5. 2. 5. 6. 3. 14. 6. 3. 14. Така, добре, обърни бърште сега кола. Добре. И сега какво трябва да напишем? Ти ще пишеш. Да, това е някакъв линк определено. Чакай, сега ще го снимам. Bitly, 3 Sui, RHH, BDG 4. Добре. И отиваме да го вкараме на лаптопа, да видим какво ще излезем. Добре, дай да видим. Айде. Добре, Фокс. Добре, готови сме да видим какво ще има на този линк. Така. Добре. Хайде да видим сега. Bitly. Bitly, тире, 3... Суи, RHHA, БДЖ 4, опа, БДЖ 4, 848, чай, че не целя, кой вишите, no. И са СФ. Какво е това сега? Kaufland World в Roblox. Какво? В крайна сметка? Игра? Търсихме всичко за да играем Roblox и играта на Kaufland. Дай да влизаме. Явно. Добре, давай да пробваме. Добре, играта почти зареди. Добре. Влизаме вътре. Има и хора, които в момента цъкат. Вау, добре, окей. Между другото, я ми гледай дрехите. Защо толкова зле? Напротив. Буквално, просто... херо ти изля супер странен. Да, защото съм го направил квадратен, а не съм го направил в човешката форма така. Тук мога да си го преобличам. Добре. Има доставка след 46 минути. На някакви продукти. Така, здрасти, Емо. Може да тренираме тук. Летяш банан. Да, чакай. Да, искам да направиш тренировка. Виж, мога да скачаш тук. А? Взимам този дъмбел. Е, не. Едно, две. Покачвам и се силата. Коста, да, качвам се силата и какво правиш след това? След това ще видиш след малко какво правя. Така. Добре. Трябва да спамя. Оставям Емо, ти изпрати приятел. Тук какво мога да правя? Тук мога да йога тренирам. Трябва да натискам бутоните. Да, добре. Какво правиш рано? Йога или... Тренирам си пръстите за Fortnite. О, не. Строенето. Нека им... О! Натренирах се и го изтървах.
О, what? Аз наистина станах по-голям и по-здрав. Уха! А, дали сега ще мога да вдигна това нещо? От тия тичаш, виж, това е по-малко от тебе вече. Това не мога да го вдигна. Не, не, искам още, искам да порасна. Още. Давай. Мога ли по два дъмбела? Искам 10 стрен да удариш. 10? Да. Добре. Сега давай. Ще го напомпя. Помпай. Така. Да видим дали ръцете ми могат да станат, дали ръцете ми могат да станат колкото тези дини и ябълки. Така. Виж, може да скачаш по-високо вече. Уху! Добре! А, виж как расте! Вижда се! Е, не! Расте! Охо! А, да, буквално ставаш по-голям! Да, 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 да! И е му видял от мене, само че аз тренирам много по-бързо. Така. Искам още тук на килимчето. Така. Къде ще бъде сега? Еф. Добре. Трябва да бъда бърз. Чи? Давай. Това правиш шпагат. А, what? Да, ти просто си квадратен, си... Ти не може да правиш йога. Заради това нещо. What? Мале, аз ще стана колкото това дърво от броколи. Добре. Имаме фитнес. Добре, какво давай напред. Какво имаме? Аз събирам и пари. Има транспорт напред. Здрасти. А, виж! Блъскаш ти се колички. Така къде, пишеше. Къде видя? Ето дам. Блъскаш ти се колички. Фокс, това си давай, ти сега, се. Като взе книжката. Вау! Ще дойше, блъскаме се с патладжани? Добре. Добре. Уат, виж колко са бързи. Я да се блъсна. Можеш ли да излезеш от тук с тях? Не знам, но... жалко, че другите не идват да... А, ето бе! Ще смачкаш патладжана. Това да се блъскаме. Виж, може ще го изкарам. Той се обърна. Е, не. Майко мила. Патладжанска битка. Добре, искам да изляза с тази количка. Искам да се открадна. Оп. О, почти успяваш. Е, обърна коя. И после на мен ми вика, че не ставам за шофьор. Ти буквално си най-лош шофьор, който съм виждал. Знаеш какво, ще я изкарам назадна. Да, да. Ама. Ти напред не можеш да изкараш, ако ми говориш назадна. Заклещиха. Бъгнах играта. Наскоро бъгнах втората най-продавана игра в света. Успях да я бъгна. За 2 часа около 3-4 пъти. И този човек така. Има книжка от колко години? Достатъчно. Тук тя не важи. Добре, мале, едва се събирам. Това какво е авокадо? What? Да. Какво друго имаме в този world? Виждам диня. Това е картата, между другото, мога да си отворя в реално време. Този спечели okay. Короната. Как се печели корона? Искам и аз да спечеля корона. Мистериозна супа, виж. Grocery run. Така, мистериозна супа. Добре, отиваме на там. Добре. Бананови самолетчета? Кое от двете? Супата или самолетчета? Супата, добре, дай да видим какво има супата. Има тикви. О! А, доматена супа, добре. Аз мисля, че това е едно перфектно джакузи. Да, супер. Гери, как останалите дигока да се сварят с мене? Тя си прави шпагати. Да, започна да прави шпагати при тебе. О, патладжани, моркови. Не съм ял никога патладжан, между другото. Да, бе. Да. Буквално супер вкусен, да. Добре. Аз предлагам да се качваме на самолета и да отлитаме. Добре, давай. Опаля. Какво има тук? А, мога да си го спауна, добре. Качваме се и... Давай, напред. Ready, set, go. Айде. Let's отлитаме go. Отлитаме в света на Kaufland. Хора, ако искате и вие да цъкате играта, линк към нея ще оставим долу в описанието, като аз и Фокса заедно ще цъкаме с вас на лайвстрим, който ще бъде на 21-ви. Който ще започне в 20.00 в стрим канала ми и в канала на Фокса. Така че ще ви очакваме, за да цъкаме заедно. Айде, идвайте и се абонирайте, ако искате още такива видеа, колко лайка. Разбира се. Лайка. Ако искате още такива видеа и... Още по-големи лудници с Kaufland, 4000 лайка. Вие сте, действайте. Айде, харесвайте. Чао, чао.